Да покажете, че наистина сте доволни от нас. Чекай малко само да превежда, Санко може да... Ами питам дали са доволни от нас като публика. Защото последния матч се почувствахме малко, как да го кажа, нямам точната дума, да ни се подиграват там 1000-2000 победа. Мисля, че ние даваме всичко за вас, така че утрешната среща надяваме и вие да дадете всичко от себе си за победата. Сряда е тук сеч. Сега тук от първата минута ги грабват и... До сряда има да си говорим. До сряда имаме да си говорим, въпросът е утре матча. Значи с последния матч загубихме 1000 човека на стадион. Казвам ви го съвсем откровено. Айде да ги върнем, не? Тези хора. Утре всичко от себе си, и ние, и вие. Чуете някой дим? Вандерпок. Може да ги оставим да почне. Нашия стил винаги е бил офансивен. Може да ги оставим да почне да тренира. Айде. Айде, момчета. Като играеш, ясно Никога не ще умре, заедно дори в пада, ние ще го следваме. Никъде няма.